باب مومشي. ويلكم تو ذا وينرز كلوب. كا تشاكي سا ذا باندا من جي بي جبلينيتي زميناوت. Момчи, време ли е? Да вземем малко респект, а? Акция респект. 12 seconds later. I will show you no mercy. Така, Тимо Мордекайзер, Тимо Нилад Волибер Мордекайзер. Брат, ти осъзнаваш ли, че това е free win? Шпансе. Оп, найс. А, не. Оф, тук паса няма такова... А, what? Момчи, лошо, брат ми. Бягай, братко. Ай, лошо. Нищо. Нищо, първата е да загубим не... Приятна игра, хубава вечер. Меси Арес, 1-2-6-3 на тебе, приятелю. Хубава вечер и на теб. Ту-ту-ту-ту. Дай момчи! Нищо, брат. Аз ти казах. Мисъл тука, брато, купиме първата и оттам стават нещата. Съмърс, Зониас. А, е това ми трябва. Момчи, това е изи, брат. Слушай. Момчи, слушай сега, брато. Каква е схемата? В момента си взех, че моите магийки могат да критват. И имам 25 критика, което означава, че лейт гейм тези просто няма шанс. Разбира се, защото демича, който ще им бием, е невероятно могъщ. Не. Изи. Супер, прецакахме ги. Найс. То го взим. Ето го. Само, че сега стана малко неприятно. Защото той има рейндж, аз нямам. Знаеш какво, брат? Еми нямам, той има рейндж. Има ги, аз нямам. Жалко. Много жалко. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Така, сега взимаме това, тук взимаме Sorcerers и демича ще дойде. А на колко сме? Ние сме на 16 всъщност, значи е окей. Добре, това е супер. Ще ги пръснем. Yes, sir! Чиле, не те чувам, брат, ще биеме ли? Трябва да биеме за хората, виж. Алуга! Добре, не очаквах точно това, но... Не окей. Но трябва да го доджем този. Найс, супер, топ сме и сега бягаме, оп. Една стеничка, добре, той е вътре. Найс. А, той има супер много рейндж. Окей. Добре. Добре. Сега чакай да видим. Момче, прецаках се, много жестоко се прецаках. Ми хващам така да взема това. Найс, браво момчи! Много любов в чата за момчи. Ай, лошо, момчи, изтървахте, приятелю. Ето как калкулираме, найс, добра калкулация, добре. Добре. Трябва ги натиснем обаче малко. Лошо. А! Изи. Зими горе. Добре. А, ще го взема. А, тук само че гъби. Найс! Момчи! Така, гейм да съм на Ариен Аркейн Комет Кейстоун. Ау...
Сега ние може магиките ни да критват, така че е по-хубаво да вземе Critical Strike, да. И ми ще вземе Critical Strike. Мале колко деми ще биеме. Мале момче, и направо ми е лошо, брат, разбираш ли? Само като ги видя. No! Брат, той изи. Брат, също това не се играе. Как играеш също това? Няколко ми обясни. Та може да доджва, ама не мога за винаги да доджва. Това е проблема. Момче, как ти? Това е печелища комбинация, брат. Аз го убих. Брат, то е изи. То е изи. Това... Брат, видя ли колко демидж? Видя ли колко демидж? Това не е нормално. Това просто не е нормално. На, о, фид мака. Изи. Брат, аз ти кам, това е нереално. Чай сега да видим какво ще ни даде. Gained, but you deal 10%. Gained the electrocute and phase rush. Ми по-скоро ще е рерол на гейн да съм на Ariane Arcane Comet Kissons. 25%. О, брат, Armor Penetration and Magic Penetration. Мале. Еми, това е. Брат, няма кой да ни бие. В смисъл, демиджа става неморален. Демиджа става просто много неморален. Опа, тимото ми скача. Брат, тук не знам какво стана. Сега трябва да се справиш сам обаче. Найс. Найс, добре. Добре. Правиш го. Само спокойно. Найс. Е, това ти играта. Браво, бе, момчи! О, момчи! В чата, момчи! Момчи! Брат, сега взимам Изония и просто продавам орба и взимам... какво взимам? Може би... Е, това е готово. Те питава да няма шанс в момента. Само да видим как ще скочат. Чао. Брат! Гледай какво става, бе, човек! Това е неморално, бе! Това трябва... Купувам и по-шен са и гледай какво става. Този господин. Брат! Видя ли как я ваншотнах? On fire! Поредни победи! Две поредни победи с една и съща комбинация. А ти си бил с Лукс пак? Брат, да. Бях, предната бях с Лукс и я спечелихме. Брат, това е ключа. Това е ключа. Аз не виждам просто... Махаш GP. Ето, Тимо. Само да не махна Вейгар, защото ако махна Вейгар, става малко по-сложно. Айде пак. Трябва. Трябва, то просто трябва, то си плаче. О, то си плаче. Аз нямах ли скин между другото на Вейгар? Имах скин, да. Даже два скина. Final Boss или Elderwood? Кой да игра, момче? Elderwood. Шиш! Айде, Елдърлуд, айде, да ги изплашиме малко. Ясо, Зайра, Пайк, Ренектън и другото не можах да го видя какво беше. И другото е Маокай и Кейтлин. Мале, брат. Така. Ренектън, Афка ли? Не, те Пайк тогава. Чай да го... Ама...
Еми, брат, спокойно. Ето. Изи. Брат, даже ще спечелим и първия рунд. Нали, то благодарение на това, че има Африка, за съжаление, ама... Първия рунд само загубихме, или? Да, само първия. Или първия история? Мисля, че първия само. Ама то тук може би... Да. Така, permanently game on ability power when you hit enemies with abilities. Оф, това са... Семинари и Аркейн Комет за лукс, рано за добре. Брат, и аз си мисля да го взема между другото същото, да. Айде ще го вземе това с Арито и с кометата. Защото ще биеме много демидж, рано така ще покваш много. Което е окей. Okay. Айде, дай да видим сега. Оп. По-спокойно, братко мой. Да не мога ни фана с дърваса. Да. Да, по-флашна чак. Ооо, красавчик. Красавчик, чай. Трябва обаче да навлезем, няма как. Е, сега стана малко лошо, защото... Иго! Найс. Цвете! Да. Шест... Мисля, че аз го взех. Найс. Найс, браво бе, бат момчи, бе. Браво бе, човек. Абе, това е... Аз думи нямам, бе, човек. Това е просто класа, разбираш ли? Само че аз си минавам от другата страна. Изи. Ще тръгна. Така, е сега имам и такова. А, топа флашна. Ти да видиш. Не трябва флашна такова. Ема, защото няма смисъл, то ще се ресетне. Разбираш ли? Няма се ресетне, то не се ресетва на всеки рунд. Вот, така ли? Кулдаун на един рунд. Следващия рунд няма да имаш. Оооо! Дейм! Оооо, това бе... Да, окей, добре. Пайк, брото. О, това е тъжно, ако си пайк. Ма поне се опитвам, момчето. Мисъл... Прима, ако го сломнах с ето достатъчно, така че луксулата да го правя. Само не забравяй, че той има... Долу тъп. Така, Phenomenal Evil, Permanently Gain, така, Automatic Fire Boomerang, Automatic Fire Blitzcrank Hook, Ability Power, не ми трябва. First Strike and Dark Harvest Game, Moon Speak, Equal to Double Your First Team's Dead, Each Round Explose, First Strike. Не, това не ме кефи. Phase Rush, Defensive. Е това по-скоро, да. Не са бе, тихо бе, супер са. 6 секунди до... Ще го убиеш ли? Да. Ама много демиш на мен. Чакай, ооо, слушай, не видиш. Рип. Сега, втори айтем ще бъде... Те нямат хилд, нямаме крит, така че този път мисля да бъде Зониас. Охо, някой ме бие. Охо. Ламер. Кмей това, взимай цвето.
Ут, браво. Да, да, тук съм. Го. Опа. А, така. Той е мъртъв. Особено след. Аре, умри, бе! Пич! Нямам! Вау! Брат, 2-1! I'm him! Брат, 2-1 ни... Ле-ле-ле-ле, направо не мога. Ами трябва явно вече, вече обаче Void Staff трябва. А това пак аз като е. Добре. А, your item and damage over time, не. Дали every fourth attack, ама не. Еми това ще е, няма, няма какво друго. Малка IK. Тук трябва да вече да ги бием, защото... Да, трябва вече, да, да. И то да фокуснем IK. Бой по нея, бой по нея. А, така. А, той е използвал, я, има едни такива бутушки. Какво да го убием преди кръкшето, за да не стане пак там изи? А, така, бат момчи! А, така, бат момчи! Зарата, фъкъм, бе? Върна се. Ще оцелеш ли? Да. О, не! Брат, едно HP е. Правиш ги, момчи. Найс. Момче! Не! Не! О, как оцеля и тя, и той на толкова малко, брат? Не знам. Чакай. Цветата ще му пият. Няма какво. Вот и казиш. Second place.